Мода от най-висока класа на София Fashion Week есен-зима 2016. Най-големият моден фестивал в България, София Fashion Week, ще се състои от 12 до 16 септември в зала Ефе на хотел Маринела София. Третото издание на мащабното модно събитие от най-висока класа ще протече в 5 тематични вечери, в които ще бъдат представени общо 52 колекции и модни шоута на дизайнери, модни къщи и брандове от България и чужбина. На 8 септември се състоя пресконференция по повод събитието, в което участваха организаторите на София Fashion Week, Мария Бонева, собственик на 359 Модел агенция, Мариела Литман, представител на F Event Management, както и Калина Паскалева, PR менеджер на хотел Маринела. Пресконференцията откри и води професор Любомир Стойков, председател на Академията за мода, който обяви накратко програмата на събитието и участниците в пресконференцията. В самото начало Мария Бонева представи лицата на София Fashion Week, Куини Алекс Николова и Богомил Христов. Те са подготвили и страхотна корнер ерия, в която ще правят своя селфи фешен корнер с всички гости на София Fashion Week от 12 до 16 септември. Сред участниците в пресконференцията бяха Радина Маджич, представител на Версаче, и Виктория Гешева, представител на Ескада, които за първи път ще участват в седмицата на модата в София. На пресконференцията стана ясно, че София Fashion Week есен зима дава възможност за развитие на добри практики в сферата на модния бранш. Людмил Каравасилев, ръководител отдел корпоративни комуникации на Метро България, официален спонсор на събитието, сподели, че Метро България ще се възползва от възможността да подбере от предложените колекции на младите дизайнери облекла, подходящи за бъдеща колекция на компанията. Даниел Бачорски, президент на Бонанза Бачорски, които ще се грижат за чистенето в залата, обявиха, че от компанията ще изберат дизайнер, който да произведе тяхното фирмено работно облекло и ще дадат премия на някои от студентските колекции. В пресконференцията се включиха и дизайнери, които ще се изявят на модния подиум на София Fashion Week. Жана Жекова, трикратен носител на Златна игла на Академията за мода, ще е специален гост на откутюр вечерта на 14 септември, когато ще се представя висшата мода от топ дизайнери и висок клас марки от България и Европа. По време на пресконференцията Жана Жекова показа избрани тоалети от колекцията си, която ще представи на събитието. Евгения Борисова, дизайнер на Stardust, сподели, че ще направи атрактивно представяне на гала вечерта на 16 септември, когато е закриването с ексклузивни ревюта на световни гости и топ световни и български марки. Тя наскоро се върна от Москва Fashion Week. На модния подиум Евгения Борисова ще покаже мода за 4-годишно момиче и 60-годишна жена. Андрея Стефанова, която също участва в пресконференцията, ще направи своя моден дебют по време на четвъртата вечер на 15 септември. Избрани облекла от колекцията на Андрея Стефанова бяха показани на пресконференцията, като стана ясно, че и талантливата млада дизайнерка ще открие четвъртата вечер, която е по концепция на професор Любомир Стойков. Венета Харизанова, известна като модел, телевизионна водеща и актриса, ще покаже и колекция във втората вечер на 13 септември. Тя сподели, че в нейното ревю ще дефилират много известни личности, но запази повечето в тайна. Режисьор на София Fashion Week ще бъде отново Силвестър Лолов, а хореограф Камелия Аврамова. Дрес-кода на събитието е официален и фейс-контролът ще е засилен. На София Fashion Week 2016 няма да бъдат допускани лица под 16 години, а младежите от 16 до 18 ще бъдат с предружител. На 16-ти е голямото автор-парти с Fashion TV, които ще раздават своите тематични татуировки Сваровски, и тяхното MC Аня Джей ще бъде официалната певица на вечерта. Хост и диджей ще бъде Ди, който ще излезе специално заради това от фермата. Финалната вечер ще бъде най-голямото и атрактивно after party. Анна Ясинска, както истинското име на певицата, е неразделна част от партията на Fashion My Religion на модния гигант в Нью-Йорк, Милано, Лондон и други. На 12 септември ще има и голямата премиера. Мазерати Леванте правят официалната си премиера на първия джип на бранда, а официалното автор-парти за закриването на София Fashion Week ще е в градината на хотел Маринела. Втората вечер на 13 септември автор-партито ще е в клуб Кенди. В третата вечер няма да има автор-парти, но всеки може да се наслади на любими места от хотела. На четвъртата вечер автор-партито ще бъде в клуб Мегами. Констатира се засилен интерес на български и чуждестранни медии за събитието. За първа година на София Fashion Week ще присъстват представители на британския, френския и немския вок. Проектът ще се развие и с първия Summer Fashion Week 2017, който ще се проведе по моделите на модните летни седмици в Сент-Тропе и Кан, като българската дестинация ще е комплекс Елените, абсолютно отговарящ на всички условия за една изключително успешна модна седмица. Сред топ моделите, които ще дефилират на сцената на София Fashion Week, са Юлия Юревич, Диляна Попова, Диана Иванчева, Марина Войкова, Радост Тодорова, Мила Христова, Жана Янева, Никол Николаева, Вероника Каролин, Анна Мария Ваклинова, Велина Озунова, Даниел Георгиев. Дебют като модел ще направи участника от Big Brother Пламен Богданов. На пресконференцията присъства и госпожа Елена Кристиано, собственик на Кристианов Рома, партньори на София Fashion Week. Топ-кофьорите на Кристианов Рома ще покажат най-доброто в оформянето на прически и ще
допълнят последния штрих на моделите, дефилиращи в петте вечери по време на София Fashion Week от 12 до 16 септември. Последната вечер на София Fashion Week зала Ефе ще бъде завладяна от едно неповторимо шоу, заглавено класиката среща улицата в бъдещето. Кристиано Фрома ще се грижат всяка вечер също и за косата на грима на над 17 блогъра. Техен официален гримьор ще бъде и Светлана Арсова. Всяка вечер всички дами от модните блогове ще бъдат направени по най-добре изглеждащия начин и Пламен Колев от High Life ще бъде официалният фотограф на Red Carpet. Официален партньор на събитието като грим са, разбира се, Мак. Партньор на събитието е Академия Делусо, училище за мода, което провежда своето обучение по иновативен и креативен начин за тези, които желаят да направят кариера в сферата на големите модни марки или да имат знания, умения и увереност да започнат собствен бизнес. Събитието се реализира с генералната подкрепа на Mtel и Samsung и, разбира се, ароматното кафе с Петема, на което всички се насладиха на пресконференцията. Мазерата Леванте, парфюмини Шайн, Академия Делусо, Метро България, Paradise Center. Охрана на събитието е поверена на Terex Security, а честотата на Бонанза Бачорски. Билети за събитието се продават в Eventim и повече информация всеки от вас може да намери в сайта на събитието www.sofiafashionweek.com.